Здравейте всички от YouTube, по дяволите. Окей, сега. Здравейте всички от YouTube. Аз съм Venom 91 и днес ще видим кой е победителят от giveaway-а на Time Gentleman Please. Точно на 20 юли го качих. Сега е 27, точно 7 дена по-късно. Така, ето ми всичките коментари, които са 306. Значи мислех да избера някои от всичките 1000 абоната, които са се абонирали за Turbo Gaming. Обаче има един проблем и то е, че няма как да ги видя всичките на една страница или нещо подобно. Затова реших от коментарите. При положение, че съм написал, че трябва да напишете коментар отдолу. Ето виждате. Напишете коментар отдолу, за да участвате. Мисля, че е коректно да изтегля някои от хората, които са написали долу коментар. Надявам се никой да не е писал по 10 000 коментара, защото ще стане гадно тогава. Но предполагам, че има и такива хора. Ето да ме писал няколко пъти. Но нищо. Ако се пада някой му вида коментар на близко, ще тегля на ново, т.е. да. Така че, ако някой наспамя много пъти коментари, няма да го избера. Ще избера някой, който е написал само един или нещо такова, не знам, ще измисля. Ще имаме сега да цъкнем малко comments. И тук са всичките, абсолютно всички коментари, които има. Ще ми отнеме ужасно много време да ги преброя. Така че аз ще спидъп на когато го броя, няма да паузирам или не знам, ще видя. Та, така. Random.org влизаме. Имаме общо 306 коментара. Така че ще изберем едно число от 1 до 306. Окей. Okay. Имаме число от 1 до 306. Малко може така да всъщност да дигнем. От 306 и да видим победителят е номер 121. Това ме улеснява всъщност. Не е голямо числото, кое знае колко. Така че ще започнем да броиме. Искам да измисля някакъв иновативен начин. Съм ги преброил, обаче просто нямам как да изтъжа на проекта. 7, 8, 121. Победителът е... Оф, страхотен никнейм, човек. Ти си... Не знам... Ево. Все пак... спечели... независим ученик неймът ти е... Някъде ми е познат, не знам откъде, ама... Може и да се бъркам. Така че 121 от вас е ти. И ще ти напиша съобщение. Къде по дяволите се пише съобщение в тази глупост? Окей. Send message, някой ми спами на Steam, мерси много. Giveaway. Ти печелиш, пиши ми за гостите. И да, дано ви е харесал клипчето, това е giveaway, после раздавам още други работи, така че ако някой от вас ме добави в Steam, има някакви свободни гифтове, искам и ги даде, за да ги раздавам и така нататък. Всичко, което ми давате айтеми в Team Fortress и така нататък, трейдвам ги за разни гифтове и други неща, за да мога да ги giveaway-вам. Така че да, дано ви е харесало и бъдете готини и ви пожелавам да може си го лапнете сами. Чао!